гадуха я. Айде. Давай ти и тачи. Не. Тя не е нена, ти трябва. Двете с мами. Айде. Не, не, не. Свечки. Не, не, не. Не, не, тя ще не, духа. Не, добре, айде. Айде. Айде духа. Аз нямам рожден ден. По-силно. По-силно. От четвъртия път стана. Трябва да... Добре. Айде, браво. Ще си.